Казвам се Васил Георгиев, работя играем на карти, на някакви сложни настолни игри, на ролеви игри. Също си имам магазин, в който се продават различни видове настолни и странни игри с карти. И това го правя 10 години и е доста приятно. Това, което продаваме е някакво хоби, някакви игри, някакъв тип удоволствие. Супер накратко, колкото мога да го обясня, защото то се обяснява и по-лесно, ако визуално да го видиш. Един американски математик измислил системата цялата. Е дуел между двама магиосници, както го гледаш по филмите, нали, както са Гандалф и Саруман или някакви по-нискобюджетни филми там, пък от Землеморие или нещо подобно. Ти имаш едно тесте, нали, дек от карти, който представлява чудовища, някакъв различен вид монстри, може са гоблини, орки, гиганти, риби, феи, дракони, ангели. И всъщност е като книга с заклинания този дек. Той ти дава чудовищата ти, които са магии, разбира се. Магиите имаш там фаерболи, светкавици, грамотейци, ще фърляш, ще го тробиш ли лошия, нали, магии за масово унищожение, да избиеш всичко, които са доста такова и ти поставят едно такова чувство, защото минава с една карта и събираш всичко, което се е случило до този момент. И идеята също това отдела е да получиш другия магиосник. Преди да почнем това да работя, нали, работих много други неща. Това просто накрая си го избрах и си направих една сметка, че трябва да просто да си скарам по-леко дните. Аз съм си избрал тази работа с цялото нещо, което сме изградили, за да мога да почти да не работя. В смисъл да работя нещо, което иначе бих правил в свободното си време. Доходите не са някакви много сериозни и винаги мога да си намеря по-хубава работа, в смисъл финансово. Но там ще трябва да върша нещо, което може да не ми е интересно и не си струва да си късам нервите всеки ден и разправи, и глупости и такова. Просто да вземам повече пари при положение, че първо нямах и време да ги изхарча и второ това работих пак 6 дена в седмицата, това са 6 сутрини от 7 всяка седмица, в които се бъдеш в лошо настроение, значи трябва да ходиш да свършиш нещо за 8-9 часа и нямаш абсолютно никакво желание да го правиш. Като си направиш сметка какво правиш и какво получаваш накрая, всъщност аз съм чувствал винаги много напред, защото това, което правя, ми е приятно да го върша. А това, че накрая там в някакъв момент получаваш и пари за него, вече е такова супер изненадващо. Някакви хора ти дават пари, по цял ден да цъкаш карти. Да, готино е. Смисъл, много е яко. Винаги има някакви проблеми, някакви препъни камъчета, които в някакъв момент е сетбекват, после се оправяш. Важно е да не се напрягам, докато върша каквото и да било. Смисъл, нещата трябва да се случват така, да си го направиш, те не се случват от само себе си. Нали? Та само по приказките става, за съжаление. Така да си направиш, че нещата, нали, да ти върват без да ти образуват някакви много излишни притеснения и нерви. Не знам какво бих правил, ако не играя. Чета книжки, гледам там кино, хода, някакви сериали, излизам с приятели, ама трябва да имаш още нещо, с което да се занимаваш. Не може да е само това. В смисъл, не можеш просто да така да си прекараш свободното време, правейки нищо. Не мисля, че трябва в някакъв момент да спреш да играеш. Просто, нали, това е било част от тебе, от как си бил детенце, нали? Тогава си играеш и във времето просто се променят игрите. Като работата и хобитите се припокриват в голяма степен. Нямаш никакво натоварване на напрежение. В смисъл, аз идвам на работа всеки ден с добро настроение. Единственото, за което съжалявам, е, че просто не съм го видял, когато съм бил на 15 или на 10, за да се занимавам вече 25 години, да ми е по-интересно, било повече време. Ама все пак съм доволен, защото съм го видял и го работя. Промяна голяма беше, като бях завършил училище и после се помотках по разни университети. Те тогава имаше 4-5 университета в България, аз ги отидох всичките. Защото не исках да ходя в казармата. Обаче накрая ме прибрах и ходих в казарма съответно. И като се махнах оттам, след толкова години, викам, добре, да, сега 8 години се крих от едно нещо, което то не беше много страшно, просто беше много скучно. Това, което се промених, че обичам, като имам някакъв такъв проблем, да го свършвам, ако може, веднага. В момента, в който се появи проблем, трябва да се вземе някакво решение или просто нещата да се махнат. Това ме промени тогава. Имах дълга връзка с едно момиче, после се разделихме, ние живяхме 8-9 години заедно. Това пък ме промени, че нещата не са винаги вечни и статични и дори нещо да изглежда супер стабилно, може в следващия момент просто и да го няма. Така че спокойствието ми е най-важното. Ама не е верно, защото ако исках спокойствие, ще отида да живея на село, където е някакво супер спокойно. Няма шум, няма коли.
Не мога да се махна от града. Тук просто супер много съм свикнал с толкова много години. Като цяло, както съм бил дете, много не съм се променил. Вече съм пораснал, вече съм спрял да раста, сега почвам да раста наобратно. Ама горе-долу съм същия.